изследване относно актуалността на притчата "Кой ми взе сиренцето" на пазара на труда. Опирайки се на нормативни документи, лични срещи и статистически данни, показвам актуалното му състояние. Като дългогодишен служител в Бюрото по труда град Сандански, как преценявате пазара на труда в региона? Можете ли да характеризирате безработните? Когато се прави по принцип анализ на пазара на труда, първо трябва да се види какъв е състава на безработните. Дългогодишна традиция в района на град Сандански е безработните без образование и специалност да съставляват най-големия брой от регистрираните в Бюрото по труда. Това говори, че тези хора трудно намират работа, тъй като не са търсени на пазара на труда. Тревожно в последните години, според мен, е и факта, че голям процент от хората с висше образование също остават безработни и трудно намират своята реализация. Друг факт, който предизвиква тревога, е, че има и много продължително безработни. Обикновено това също са хора, които са без образование и за съжаление от малцинствен произход. Основното при тях е, че те разчитат най-вече на социални помощи. Трудно намират работа и хората над 50 години, тъй като все повече в частния сектор, пък и в държавния сектор поставят условия възрастова граница до 35 години и тези хора стават неконкурентни на пазара на труда. В региона напоследък се забелязва така засилване на шивашкия бизнес. От тук и вече търсенето най-вече на оператори на шевни машини. Много рядко се търсят селскостопански работници. Основно се търсят и хора от частния сектор. Държавните предприятия в региона са така в застой или почти са ликвидирани и от държавния сектор рядко се предлагат свободни работни места. Показвам големия и относително постоянен брой на така наречените трайно безработни лица. Казвам се Ваня Подгорска, преподавател съм по английски език в Земеделската професионална гимназия Климент Емилиасев и класен ръководител на 9-ти Б клас. С какво образование сте? С висше образование съм, завършила съм Висши институт по зоотехника и ветеринарна медицина в Стара Загора, специално зооинженер. И английска филология в Югозападния университет Неофит Рилски в Благоевград. Имали ли сте проблеми при намиране на работа и какво направихте? Естествено, че съм имала проблеми. Давам ви възможност да отнесете себе си към групата на амбициозните. Кристина Крумова в Садашева. Какво работите? Чистачка. Какво образование имате? Средно. Какво сте работили? Чистачка. Била ли сте безработна? Да. Трудно ли си намирате работа? Или може би сте колебливко и разсъдливко. Припознахте ли се? Да, не. Погледнете.